И хора, сега вече сме в оригиналната. Ето. Каква та коричка, хора? Супер хлебец! Мам. О, много вкусно това. Това вкусно. Курички в Майнкрафт. Може ли си направиш корешка? Мога. Ще има селени. Това била пръздева. Я го запалих с запалката, ако има. Моля, изчакайте един момент. Я влезе тук. Тук е. Не бе! Го пека. Такива това е. Тук е. Колиба. О, тук къде? Тук нападаха зомбитата. И аз щепих стълбата, сега не мога да качиш горе. Знаете ли какво? Аз един път така като играх, тук вместо вратата я и унищожих, взех си и си наредих тухлите, не мога да влезат зомбитата. Така правете. Добре, защо се падам в сървъри, които постоянно вали? И какво свари тук си редил, бе? Не, това е изтеглено. Да. А какво прави това? Вау, дали овце. Мога да се направя до Марти, какво прави това? Аз не нямат лице, бе. Да, няма. Нямат. Сега. О, бати, диамантен кирка и диамантен меч. Гледайте, гледайте, Марти. Това нещо няма лице. Това не казвам. Колко часа е хихи? 1:18 през нощта. Купая. Тук си намерих готини работи. Факли, много работи си намерих тук. Много се. Добре. Знаете ли, че Веното играеше с такива работи? Веното. Няма нищо. Да, няма. Има! Да, ти имаш достатъчно много хубави работи. Добре, тук нещо трябва да се намеря. Аз не съм да живея с това, ще мога да от материалите. Ще кразвам до грама. Ще се гледам. Да, трябва да се направят 3 легла. Ще спа. А Марти ще И не може да взема. слъвата. Не знам, защото нямаш място да стъпиш. И тя какво да оправя? Не знам. Фърляй тортите, много торти имаш. Искам да Дай ям. да звъна на мама. Ако това ти е изтощено тук. Ма тия крави за какво са ми? Аз за какво съм взела толкова яйца? Крави си крави. Да. Нека няма да се изгледа. Вау! Те не ми трябват тия яйца, крави. То не 2 ще става 3. И да е... What the fuck, глей! Това води до някъде. Да, знам. Това води към смърт. Гледай колко много напъхнах вътре, гледай. Добре. Мамо! Точно ли това казах, да не бяха изключвали печката, защото е студено? Вече имаме легла. Аз тук слипа... Ги шибам. Тук няма. Така си. Аз нямам място, искам да взема много работи.
И сега Чакай. точно ще. Само Може да гледай. вземеш тези с това. Сега ще го изкопая. Ето, не мога да го взема, ето. Ми дай свърля. Какво е работа изхвърли? Тортата. Да, изхвърли 2-3. Една, искам да ми запазиш една. Само да мога да вземеш тези. Кажи ми нещата вътре. Марти, какво ще да те залепаме? Баба Стефана. Баба Стефана. Екипите звън да директно по всичките ги... Е, така, чакай. Всичките ги изкупай директно по всичките ги изкупай. И сега Виталий ги вземе. Ти си ги остави да си имаш. Път няма да имаш място. Как бим са зрители? Колко имаме? 44 морка. 34 Соля, не. Шибни го. Ей, сега. Сега той гранатора иде. А той ми е за тебе един. Ей, сега ще потреба някакво сале. Его, ето ме. Его. Tot пълвам. Шибания стеране. Ми какво искаш да е тук като съм? Ето го още един. Той пак не се взел билезо тук. Билезо. Билет. Я се махай. Марти, повече. Това не е тук. Трепни. Кико. А само трепни се. Я се махай тук. Кики, моля те навери корешки пак. Значи, виж е тук, че е твоя чест е тук. Тебе няма си тук. Махай се от тук. Не искам да са тук. После си искам да ги пренеса. Гледай, то може. Моля сега да го разруша. Не можеш да си го разрушиш. Сега ще обера от тук още малко добре. Така, 3. Без билет. Аз ще обера добре много. Защото сега ще крада сега тук добре. Така бие. Да, я верно прямо добре. Бие, така. Имам легла, имам всичко. Моя къде го остави? Ага, моя част стана. И така, хора, това беше всичко от мен. Да ви хареса клипа. Чао.